Я май за Тримон си му, че го развалиха. Ама чужда компания, не можеш да я диктуваш. Помня, разбира се, много, много неща помня. Съслал ли сте на някой от тях, показани тук? Посрещахме Гагарин, Царя, после Цезар Живков. Владимир Балчев, историк, автор на изложбата. На какъв принцип подбрахте снимките? Ами, подбрах някои от най-важните улици да ги покажа. И то понеже не може като цяло да ги покажа, да дам няколко акцента. Нали, от 10-1 да избира един маркер, който да може да осветли улицата. Нали, за Станционна, която след това става Иван Вазов, 1920-та, може да се каже, че това е може би първата истински проектирана улица на Пловдив. От френски архитекти е проектирана, тези, които са правили и гарата на барон Хиршовата железница. И това е през далечната 1873 година. Много възрастни хора се спират тук и с много носталгия гледат. Това ли беше целта? Ами, целта не е да има носталгия. Цел толкова, нали? Да, ще има носталгия, разбира се, защото има и някои неща, които не е трябвало да бъдат разрушени. Трябваше да се запазят. А и гледам на среща втората крепостна стена, външната, която просто не е пречела, но в един момент казали, че трябва да има някаква улица и трябва да се развали, разбираш ли. Доста странни неща стават. Тук има доста други такива примери на обекти, които не е трябвало да се махат. От друга страна, поне ще разбират как Пловдив толкова бързо е прогресирал. Ето, гледаш ти гола поляна, гледаш, веднага след това виждаш улица, след това виждаш площад, нали? И той като в кинематограф, кадър след кадър, кадър след кадър, нали? Го виждаш как се развива и то по възможно най-добрия начин се прави. Нали? Пловдив има рядкото щастие да разчита на много, много силни инженери и архитекти. Най-добрите софийски архитекти, прекрасни творци, чужденци, които допълват и не само допълват, а всъщност първи дават тон как да се строи модерно, красиво, по-европейски.